Сега в студиото влиза Татяна Дончева от Изправи се БГ. Ние идваме. Преди това да видим аргументите, с които Слави Трифонов оттегли кабинета, който предложи. Предполагам, ясно става, че ние направихме всичко възможно и всички компромиси и жестове към така наречените партии на протеста, за да подкрепят правителството на Има такъв народ като първа политическа сила. Направихме всичко възможно. За да са спокойни хората, за да има правителство. И за да са доволни от партиите на протеста. Но това не се случи заради поведението и в крайна сметка предателството на Демократична България и Изправи се БГ, ние идваме. В студиото вече е Татяна Дончева, а ние се намираме в поредно развитие от днешния ден. Преди минути пред колегите ни в Народното събрание, Ива Митева, председателят на Народното събрание, е коментирала, че Пламен Николов е пуснал заявление до нея и до президента, че оттегля кандидатурата си за премиер. Това казва пред BTV Ива Митева. За това въобще тя не е сложила точка за гласуване на проекто кабинета в дневния ред на Народното събрание. Утре, по-рано, номинираният за министър-председател Пламен Николов обяви, че ще оттегли кандидатурата си с волеизявление утре, като уточни, че ще го направи по лични причини и няма юридически пречки за това. Госпожо Дончева, в реда на нещата и в реда на закона ли е всичко, което се случва? Слави Трифонов и неговата формация ни изправиха дори в този прост момент пред ситуация, която не съществува в досегашната 30-годишна практика на прилагане на Конституцията. Да, факт е, че Има такъв народ, не се справиха с реализиране на мандата. Но ми се струва, че в тези случаи има много хора и много формации, които не са се справили от това. Драма не може да се прави. Те пак ни изправиха пред изюминка. Конституционната процедура предвижда кандидата за министър-председател да действа през президента. И когато той връчи на президента състава на правителството и структурата, той попълва и две декларации. И тези, и оттам нататък хода е на президента. Какви са тези декларации? Едната е за това, че отговаря на условията, а друго е, че ще реализира мандата. Да, никой на сила няма никого да прави министър-председател, но въз основа на тези всички документи президента е издал указ, обнародван Държавен вестник. И е с този указ възложил на президента, на парламента да извърши избора. Това не е така по отношение на структурата и състава на правителството. Кандидата за министър-председател може да представи пред парламента даже съвсем различен състав на структура и правителство и различен от това, което е дал на президента. Това е в неговата власт. И в този смисъл, там той има свободата да оперира и да каже на парламента: не ви представям състав и структура. И в този случай ще се счита, че мандата е недовършен. И по този въпрос, след като той не представи състав и структура, парламента няма върху какво да гласува. Но съвсем не така стои въпроса с самия министър-председател. Аз не знам как те смятат да решат въпроса с съществуващия обнародван Държавен вестник указ. Това не е партиен форум, някакъв партиен форум, на който да разсъждаваме подала ли Корнелия Нинова оставка, можела ли да си оттегли оставката или не. Госпожо Дончева, тази лична воля, която личните причини, които е информирал президента, произхожда ли нещо от този акт, който е предприемал? Не, причините са причини. Чисто формално, юридически, има издаден указ на президента. Обнародван Държавен вестник, който е внесен в парламента. Но аз ви предлагам да не заимаме цялото време на нашето предаване. Ясно е, че Има такъв народ не е реализирало мандата и че вместо като едни нормални хора да признаят не сме реализирали мандата,
Те сега ще ни вкарат в парламентарна главоблъсканица в името на това да се гласува ли, да не се ли гласува. Кое да се гласува, кое да не се гласува. Ще минем по същество на нашия разговор. Само да ни кажете, Ива Митева е заявила пред BTV, че няма да има такава точка в дневния ред. Няма пречка да няма точка. Никой не е казал, че точката трябва да бъде утре. А трябва ли някога да има, след като има указ на президента? Не, не. Има указ на президента, който гласи определя Пламен Николов като кандидат за министър-председател и внася в парламента за гласуване. И внася в парламента за гласуване. И затова днеска юристите на президента казаха, процедурата е свършена, тя е в парламента. Сега, да не разсъждаваме утре как, но аз някак си недоумявам, защо колегите, когато не са се справили с тази задача, не могат просто да кажат, както много други преди тях, не сме реализирали мандат. Явно, че са предприели ход, който дочката да не съществува утре. Това пречка ли е да се връчи втори мандат някога? Според мене трябва да бъде довършена тази процедура. И президентството така. С гласуване, без гласуване. Ще видиме. Защото аз не знам, например, не съм сигурна в това каква теза е правилна, когато президента, след като е сезиран от кандидата, но е издал вече указа, какво той може да направи със своя указ. Но ми се струва много категорично по конституционната уредба и по решението на Конституционния съд, че по кандидатурата за министър-председател, след като кандидата е депозирал състава и структурата, може да пипа само президент. Разбрах ви, действително. И че не може без гласуване. Тоест, задължително като, трябва да се състои. И тъй като в момента се спори за това, трябва ли да се гласува. Е, добре, ако трябва да гласуваме, какъв е проблема? Вкарате кандидата за министър-председател, гласуваме, приключва гласуването. Ако гласуването е в отговори на неговата воля, че той не иска по някакви негови причини да упражнява функцията, ние ще гласуваме. Ако случайно някой реши да му направи напук и все пак и да го избере, той ще връчи оставката в същия момент. Разбрах ви само, даже тази плюса. Да. Този подход да я няма точката в дневния ред, решение ли е на ситуацията? Не. Президента може ли да оттегли указа? Никой не е казал... За да стигнем до втори мандат? Никой не е казал кога ще се връчи втори мандат и кога ще приключат процедура. Но за да няма, се връчи, трябва да се гласува в зала. Ами така ми се струва. Добре. Действително безпрецедентна ситуация. Предатели ви нарече Слави Трифонов и други тежки думи чухме и от неговите съпартийци. Съжалявате ли за това, че не дадохте подкрепа? Вижте, когато ме наричат предател, хора, които никога не са ми казали добър ден. Не да сме провели разговори. Не да сме си обещали нещо. Не, аз да съм им обещала нещо. И те да кажат, че аз съм ги ударила с нож гърба. Моля ви, драги ми деца. Значи дайте да стъпим реално на земята. Това, че вие извивахте ръцете на всички и твърдяхте, че трябва да има ваш кабинет, само ваш кабинет, в него да са само тия, които вие искате, и няма да се съобразявате с никой, и това го заявявате на всеослушание 1, 2, 5 и 50 пъти. А никой не може да ви попречи. Госпожо Дончева, само че май не става въпрос за лично предателство, а предателство към протестите, предателство към възможността да бъдат отстранени. Вие смятате, че присъствието на тия хора в този списък, на които трябва да дадем държавата, е в името на протестите, в името на промените? На какви промени? На тоя, дето беше в студиото на Нова телевизия вчера сутрин? Аз не мога да си го представя, нито пък срещам хора по където и да било, които да считат, че това по някакъв начин тангира с протести. Напротив, хората бяха много възмутени. Обаче аз бих искал да ви обърна внимание на още няколко неща. Миналото 45-то събрание трае 9 дни. Заради кого? Заради ИТН. Които казваха, парламента веднага трябва да бъде разпуснат. Защо трябва веднага да бъде разпуснат? Значи там можеше за месец, два, за три да бъдат направени един куп неща, които бяха абсолютно необходими. Включително актуализацията на бюджета, по която сега бързаме. Не, то трябва да бъде веднага приключено. Защо веднага? Ние не можем да приемем в такава хронограма дори изборен кодекс, без едно върховно напрежение. Не веднага. Какво се случи с това веднага?
Сега идваме на следващата серия. Брутално, нагло, безпардонно, без всякакви мотиви. Да кажат, че всички са длъжни да ги подкрепят, защото те имат 65 депутати. Само, че те все пак излязоха с декларация, в която голяма част от вашите приоритети са застъпени. Няма такова нещо. Чета в три студия тая въпросна декларация. В момента не нося с мен, защото не мога във всяко студио да чета извадки от глупостите, написани в нея. Какво е декларацията? Едностранно изявление. Тя кого ангажира? Вие тя получите дори ли го подписано? Тя дори не ангажира оня, който я произнася. Тя не ангажира. Ма се виждам, че българската дошло при вас с някакви подписи, което се пак произхожда ангажимент. Никакъв ангажимент. От едностранното изявление в политиката ангажимент няма. Любо Дацов, струва ми се, доста произволно твърди, че ние сме искали много подробно да се разпише. Ние не сме искали много подробно да се разпише. Искали сме разумно подробно, но все пак по срокове, по ангажименти, да се разпише и да е ясно кой за какво отговаря. Значи, с политическа сила, която може да налага така правителство, брутално и не зачитайки никакви други хора, няма да има как да има друг резултат. Ама чухме думите от Слави Трифонов и компромис. Но иска... Не, в какво се изразяват тия компромиси? Нали тия 15 дена бяха пред очите ви? В какво се изразяват тия компромиси? Оттеглиха един от кандидатите. В какво се изразяват тия компромиси? Да ми напишете едно правителство, в което то няма един човек, на който да му дадеш ресора. С чисто сърце, спокойно. Те искат това правителство само за себе си. Ако те не искаха това правителство само за себе си, те щяха много спокойно да проведат разговори с всички и да извадят хора, които наистина ще свършат работа. Освен това, ако те не го искат само за себе си, те не биха имали такава позиция по третия мандат. Те казват, ние няма да приемем никакъв трети мандат на никого. Добре, нали искате правителство на България? Правителство, което ще свърши работа. В крайна сметка, третия мандат предстои. Той, на който се възложи да го организира, той може да ви даде и възможности вие да участвате достатъчно сериозно, достатъчно ангажирано, достатъчно престижно. Може да се види, търси ли се някакъв разумен баланс на професионалите, на подкрепата на политическите сили. Има ли програма, с която всичко започва, а не всичко завършва по импровизацията на тошковците? И да видите как това нещо става. Единствената проява на разум в това, което досега се е състоял, е заявлението им, че и те ще подкрепят президента Радев. И те. След като един куп политически сили са се изредили да подкрепят и след като сутринта Тошко Йорданов каза, че това е далечна работа. Те са много, много, много още далеч до обсъждане. Да, и след обед имаха решение. Кажете ни как виждате изхода. Разбирам, че отново сте протегнали ръка. Все пак към тях, ако се стигне до трети мандат. Изхода е да се направи едно техническо правителство до другата пролет, в която да влязат всички без ГЕРБ и ДПС с сериозно участие на министри от служебното правителство, особено на тия, които се ползват с обществено доверие. Ако БСП предложат такъв кабинет, служебния кабинет? За нас, значи не е целият служебен кабинет, защото не е целият служебен кабинет добър. Но за нас от Изправи се БГ, ние идваме, няма проблем с чий мандат ще бъде. Проблема е по-скоро между ДБ и БСП. За нас това не е проблем. Благодаря ви. Интересни заявки чухме и от вас, и важни за това какво предстои. Това беше всичко от нас. Очакваме ви отново утре. Хубава вечер!